Мене! Сімба, що убійш единственний Січичу. Не скажа. Аз не съм като теб. О, Симба, колко си благороден. Аз ще ти се отплатя. Само ми кажи как да ти се докажа. Кажи ми, какво искаш да направи? Бягай. Бягай надалеч, Скар. Бягай надалеч и никога не се връщай. Разбира се. Както желаеш. Твое величество.